Добър вечер, гледате Светът е бизнес в ефира на Bloomberg TV България. Аз съм Ивайло Лаков, а тази вечер мой гост е доктор Димитър Събев от Института за икономически изследвания на БАН. Ще говорим за икономиката през 23-та година и прогнозите за растежа, които се разминава в зависимост от източниците. Здравейте и добре дошли. Здравейте. Благодаря ви, че сте тук. Сега гледах някакви новини. Световната банка коригира прогнозите си за ръста в посока надолу. От друга страна, Goldman Sachs казва, нещата ще върват нагоре и няма да има рецесия. Вие какво виждате? Първо трябва да кажа, че тези прогнози, които са на средно-световно равнище, първо, че са те до известна степен са ненужни. Те са, нямат практическа стойност. Защото света е толкова разнообразно място все още, че един среден процент, дали той ще е 1,7% или 2,5%, той има малко информационна стойност. Това, което аз гледах като прогноза на Световната банка, той е действително за преосмислене на растежа надолу. Обаче, докато някои региони така стагнират, стоят на едно място или други попадат в рецесия, има една така доста голяма очаквана динамика в глобалния юг, така наречения глобален юг. Аз ще се опитам да погледна нещата малко по-широко, малко по-общо. Така прескачах малко отвъд 23-та година, опитвайки се да погледна какво ще стане нататък. И доколкото така мои статистически изчисления, нали, естествено литературата, която съм чел, показват, е много трудно да се изтиска още растеж от западния богатия свят. Това ще друг. Защото да. Икономиката е достигнала някакъв таван. Момент на насищане, защото икономиката се движи от консумацията. Хората вече, който е бил в досег с една богата западноевропейска държава, знае, че те основните им нужди са задоволени отдавна. Те имат публични услуги, имат това, онова. Да, е възможен е приръст, но то е за сметка на нещо друго. Така че не бих казал точно таван, защото то винаги има възможност за разширение чрез иновации, чрез технологии, но по-скоро един момент на насищане, който е достигнат. САЩ са друга история. САЩ са страна континент, там има още пространство за растеж. Но тия точки като Япония, като тези далеко източните другите икономики, като Западна Европа, те са много наситени. И аз мисля, че не съм само аз този, който вижда, че е много трудно се изтиска от там още растеж. Пак казвам, САЩ е друго нещо. А ние много добре знаем, че финансовия капитал се нуждае от растеж. Без растеж финансовия капитал не може да осигурява доходност на инвеститорите. И затова виждам в следващите 5, 8, 10 години едно голямо пренасочване на инвестиционните посоки в посока в така наречения инвестиционните потоци в посока на така наречения глобален юг. Не е ли какво, време? Какво влиза в понятието глобален юг? Африка ли? Африка на юг от Сахара и Латинска Америка, така в най-общ план. Югоизточна Азия, която до сега някои части от нея доста силно са развити вече, като говоря за Малайзия, за Тайланд, но има доста други държави, многолюдни, които така тепърва така ще се развиват. Перспективата за по-бързо връщане на инвестицията е много по-добра в тия държави, отколкото да правиш бизнес в Германия, да кажем, или във Франция. Икономическата логика говори така. Сега има и друга теория, че всъщност, че богатия привлича още богатство. Нали? Той е още от Светото писание казано. На богатия, който има, на него ще му се даде. И това е, нали, икономическа така валидно твърдение, че там, където има капитала, привлича към себе си още капитал. Тоест, това са две равнопосочни тенденции. И от една страна капитала, тъй като има много инфраструктура, човешка, материална, интелектуална в развитата част на света, там капитала ще се насочи и към там. Но аз това, което виждам, действително е едно много голямо пренасищане. Ако погледнем от тази гледна точка, ще видим, че и експанзията на Европейския съюз на изток, нали, която така достигна по един много щастлив начин и нас, всъщност е едно изражение на търсенето на начин и на пътища за още повече растешно. Той не е органичен вече, той е вече механичен, географски. Така че аз лично бих казал, десетилетие, идва десетилетието на Африка и Южна Америка. Какво мислите за инфлацията? Още декември, даже края на ноември се появиха икономисти и експерти, които твърдяха, че това е
пика и сме в някакво плато, инфлацията ще тръгне надолу. Нещо подобно се вижда вече. В еврозоната обявиха данни за първи път от месеци на само едноцифрено число, да, инфлация. От друга страна има хора, които интервюрах един професор британски преди известно време, който твърди, че ни чакат десетилетия на висока инфлация. Той има една такава теория за това, че чисто демографски причини ще доведат до висока инфлация в държавите от Западна Европа и Америка. Как виждате вие темата с инфлацията? Аз имам да кажа нещо много хубаво, че в ефира на Bloomberg TV България през май така прогнозирах и казах, нали, това е документирано, че инфлацията към края на 2022 година ще се забави. И това не е Нострадамус, нали, това е така лесно проверимо. И това не е някакво пророчество или някакви много големи техники да има за предвиждане. Това е по-скоро моето четене на стопанската история. Имало е един друг и два други периода през 20 век, когато така цените излизат от контрол. Единия, когато примерно в страните се откачват от златния стандарт след Първата световна война, 15% ръст скок на цените и успокояване. Другото също беше и през 70-те години. Нали, ценовия скок, нали, може да се изравни, така пак да се изрази с около 15% изравняване. И същото и сега. Значи има някакъв психологически механизъм, който предопределя тази стъпка. Това е, разбира се, това е съвсем евристично правило. Нали, roll of thumb, дето го казват, нали, англоязичниците. Това не е никакъв закон, поне аз не знам да има зад него, но ми се вижда като един повтарящ се модел, повтарящ се патърн един след друг. Така че стигнахме тия 15% до голяма степен, въпреки че 8% някакъв, да е глобалния. Някакъв естествен икономически цикъл ли беше? Процес? Или беше по-скоро причинено и предизвикано от цената на енергоресурсите? Това е много сложен въпрос, ме да задавате, защото то от една страна, нали, нещо е предизвикано, но то е, си следва едни големи, така, как да го кажа, едни големи фундаменти. Едни големи, защото 70-те, дето говорите, да, пак е свързано с енергия, но през 20-те години вече не е енергия, е чисто паричен феномен. Аз лично си обяснявам така тези големите процеси в икономиката като взаимодействие на психология, на биология, на тази социалност, тази наука за социобиологията, за взаимодействието между хората, разбира се, количествено и математически. Много неща са вкарани в една, така, в една каца, но личното ми на мен е така очакване, че ще има задържане на инфлацията, освен ако центровете на политическата власт, които всъщност са и центрове на паричната власт, не решат да се освободят от огромния дългов товар, с толерирайки малко повече инфлация. Заговорихте за дълга. Много икономисти и финансисти са тревожни по темата с глобалния дълг, който е, не знам колко е, но са трилиони. Много. Стотици трилиони. Стотици трилиони. И мнозина вярват, че това може да доведе в определен момент до срутване на цялата финансова световна архитектура. Защото е ясно, че тия дългове няма да бъдат върнати. Определено. Голям е въпросът сега. Ние знаем, че дългът е пари. И парите са дълг. Така, ако малко влезем по-навътре в финансовата теория и финансовата философия, ще видим, че между тях съществува знак на равенство. Дългът се увеличава в света, може би в известна степен, защото ставаме по-богати. Има едно такова перверзно зависимост, една такава перверзна зависимост. Дали ще се срути, нали, цялата къща от карти, то винаги е надвиснало. Аз, примерно, мога да цитирам тук една великолепна книга, непревеждана на български, Обществото на изобилието от 1955 година, Джон Кеннет Гълбрайт, когато той още в една от главите си там казва, ще дойде събирача на сметките, на бил колектор, събирача, на който ще взима, нали,
събирач на дълга ще дойде. Бирника, както в Андрешко го наричат. Точно така, ще дойде бирника. Еми ето, чакаме вече 70 години да дойде бирника. Никой няма интерес да дойде бирника и инфлацията от една гледна точка, нали, някой казват конспиративно, според мен е чисто логично, нали, беше именно така и те Международния валутен фонд, нали, коментират така, че е, така, дългът всъщност малко улеква благодарение на тая инфлация. И тя е едно от, така, от помощите, едно от подкрепите на света да, да носи този дълг. Но аз бих тълкувал дълга като не само икономически, а по-скоро социологически, защото това означава трансфер на власт. Значи, когато ти имаш, държиш дълговите облигации, те може да се обесценяват с инфлацията, обаче ти имаш власт на това длъжник. Тоест, тези, които са задлъжняли, тяхните действия са ограничени в един коридор. Те не могат да бягат насам натам. Става дума както и за държавите, така и за индивидите. И това нещо нараства. Коридора се стеснява и все повече хора влизат с него. Коментирайте, моля ви, нашия дълг българския. Знам, че в времената на пандемията, когато правителството искаше да има буфери, да има опции за взимане на решения за подпомагане на сектори, бизнеси, физически лица, компании и така нататък. Често се говори за дълг в последните години. Теглихме някакви милиарди в последните 2-3 години, всяка година. Сега към днешна дата, доколкото ми е известно, около 24% е дълга от БВП. Нещо да. Такова. И това все още ни държи на едно от най-ниските нива в Европа. Поразително ниско ниво, което от една страна е провокация към така безотговорни хора и политици, от друга страна за отговорния човек това е една възможност, защото ние постоянно сме България, сме, както казваше професор, както казва професор Минасян, ние сме опашкарска позиция. Все сме на опашката, все сме на най-зле в Европа. Сега. Не толкова зле да си най-зле в Европейския съюз, нали, честно казано, но все да. Сме да, опашкарска страна. А този дълг, който е ниския, отчетен спрямо всичките нормални параметри за една нормална страна от нашата черга, говори, че има един така... Аз няма да се осмеля да кажа едно число, обаче определено е повече от няколко милиарда лева, които са пари, които могат да се използват за национално развитие. Дълг, който да се привлече за технологии, индустриализация, естествено по така, един широк консенсусен начин, широко така споделен от експертите и от политическите среди. Тоест, ниският български дълг е възможност да го стигнем до нивото, примерно, на една, така, на една Полша и да мръднем напред икономически. Точно това, за което говорите, някак си е български недостатък. Просто много трудно, като гледаме какво се случва на политическата сцена, нали, ще има консенсус как да бъдат изхарчени милиардите. Това е ябълка на раздора, която ще доведе до, нали, недобър резултат. Така че може би е по-добре да си стоим с нисък дълг. Реално погледнато, да, сами сме си виновни, никой не е виновен, но трябва да признаем, нали, ако така, ако гледаме така по-широк, в по-широк план, да кажем европейски, пък няма нужда чак на запад, нали, да гледаме средноевропейските страни. Други държави не постъпват така като нас, но имаше една руска книга «Горят ума». От ума си тегли, дето така превод на нашия език. Ние се гледаме така да не се минем, да не се прекараме и в крайна сметка, нали, сме на опашката. Може би е национално проклятие, пък може би е просто въпрос на месеци и 2023 година ще бъде годината, в която най-сетне ще заработим към това национално съгласие за икономически възход, защото аз виждам около мене така хора с много голям потенциал. Интелектуален, работливи хора, не мисля, че е нормално така да сме. Ние имаме уникални индивидуалности и сме много зле за работа в екип. Ами,
Аз пак виждам даже, че когато тия екипи работят в друга институционална среда, пак български екипи правят огромни постижения, но това е вече, нали, много широк разговор. Това е, нали, отвъд икономиката. Нали, ако специално, нали, ме питате за българския дълг, аз мисля, че можем да сме спокойни, да не се прави спекулация с това нещо, но и да си имаме, нали, едно предвид, че безотговорността или пък твърде голямата пасивност може да ни изиграят лоша шега. Какво мислите за разговорите и споровете, които се водят в последните седмици в политиката на политическо ниво за необходимостта от предоговаряне на плана за възстановяване и устойчивост, от който чакаме много милиарди да дойдат, срещу което ние сме поели някакви ангажименти, свързани с екологичните зелени политики на Европа, да ограничаваме емисиите, вредни частици, които излизат от въглишните централи и прочие неща. В момента има много голям отпор срещу това. Аз последователно съм застъпник на отказа от изкопаеми горива, който трябва да стане бързо, но естествено по план. Този план за възстановяване на развитие би ни помогнал страшно много. Аз мисля, че една такава страна на малко, нали, една крачка, нали, на втората скорост на Европа, изключително много може да спечели и финансово, и политически, ако наистина така приеме идеята ние сме зелени. Вижте каква шизофренна ситуация се получава. От една страна ние искаме да се рекламираме в туризма, като зелената България, с органичната храна, с всичкото ни е зелено, българската роза, трендафил, шипка, всичко ни е много хубаво. От другата страна ние си казваме, ма ние имаме тия въглища и трябва да ги горим. Аз мисля, че ако последователно хванем зелената нишка, ама бъдем наистина последователни, ние пък можем да стигнем до това средно европейско ниво, даже без да пипаме дълга. Защото в този свят, така, от чисто маркетингова гледна точка, ти трябва да имаш някакъв уникален продукт. Ти не можеш да бъдеш всичко, не можеш да бъдеш универсален. Като компанията, примерно, Procter & Gamble, която продава и такива материали за химикали за почистване на чиния и, примерно, най-нежни бебешки продукти. В икономиката, нали, така не може. Това е по-скоро изключение. Истината е в специализацията. Специализацията. И ако България иска да върви в специализацията, със всичко си това органични продукти, ние имаме много добри програмисти, които да, нали, да кажем, ние правим икономика без въглероден отпечатък. И още, и още. Сигурен съм, че ни гледат енергетици, които казват, ама това са базови мощности, въглищата, ВЕИ-то не може да играе тая роля. Аз съм се изключил мобилния телефон, обаче на моя смартфон, заради разговора в студиото, на моя смартфон има една карта, тя е в реално време, едно приложение, казва се енергийната карта, енергийна карта просто. Energy Maps. И там са показани различните държави в света с различни цветове. Зелените са, чиято енергетика така произвежда по-малко въглеродни така емисии, а кафевите са такива като България. Сега, съвсем черна е Полша. България е между черното и кафявото. Има много други страни, които са справили по-добре от нас. Има и страни, които са с по-така лоши природни условия от нас за зелено, но са станали по-зелени. Имаме невероятна така възможност да монтираме така ветропаркове по билата на Стара планина. Когато пътуваме в Гърция, ние го виждаме, те ще са го направили. Еколозите ще скочат тук. Ами то с еколозите, нали, си има разговори, защото действително не всяко едно място е подходящо. Примерно, както беше на Калиакра, защото там са такова. Обаче, ако се дръпне 10 км навътре, печалбите ще спаднат с 5%, ефективността ще спадне, примерно, с 5%, но край на краищата, нали, те пак ще ги имат тия печалби. Тоест, може да се намери рабочето решение. Еколозите, нали, не са някакъв непреодолим фактор, ако се работи наистина научно, ако наистина сложим научните факти на масата. Аз съм убеден и разбрах, че имало заявление за монтиране на ВЕИ мощности от 24 000 мегавата от през последните няколко така месец или година става дума огромно. Хората искат да си монтират, да си станат енергийно независими, страги от високите сметки за ток. Това нещо е възможно да се осъществи. Нека да работим там. Това е така, докато държавата има гарантирано изкупуване на тия количества ток.
В момента, в който държавата реши да остави нещата на пазарен принцип, всичките тия малки 30 мегаватови фотоволтаици, които хората инвестират и си слагат по дворовете на селските къщи, те ще станат, може би, не знам, трудно ми е да преценя. Ами, то има си среден път. Сигурен съм, че може да се намери работещо решение, защото имаме много примери на държави, които са намерили работещо решение и всъщност са справили. Имаме слънце, имаме вятър, имаме всъщност и технологично развитие за по-напреднали технологии. Примерно, аз не знам каква е екологичната стойност на този проект за сероводорода в Черно море, но и той е на масата. Имаме много други решения. Нека да не се задължаваме с миналото. И още нещо ще кажа. Те много мои зелени приятели, може би, нали, тук ще скочат и ще скръснат с зъби, но ако наистина вярваме, че трябва да се грижим за по-малкия въглероден отпечатък, в което аз съм напълно убеден, не трябва с лека ръка да зачеркваме атомните мощности и възможността България да заздрави своята атомна енергетика. Но разбира се, това е един много по-специализиран разговор, който сега в момента, нали, говорим малко така на масата на едро, но мисля, че въглищата са отживелица и друго е бъдещето. Ако се държим за отживелицата, света след 15-20 години ще е отишъл напред, ние пак ще кажем, ще хвърлим камък тогава след 20 години, по 2023 година, заради липсата на прозорливост на политиците. Поне, нали, такава със честност, нали, мога да кажа, че коментаторите са предупредили. Ще има ли рецесия в България? Можеше да няма. Можеше да няма. Ако политиците говореха по-обещаващо, ако политиците говореха по-окуражително, ако така не биеха камбаната, потъваме, загиваме, изберете, иначе без нас не може да се оправите, можехме да минем с една такова малко понижаване на ръста на БВП, можеше да продължи това увеличаване. Сега в момента хората са изплашени, хората са стреснати и ще се учудя, ако БВП не се понижи поне в първото тримесечие на тази година. Ще се учудя. Добре, а глобално, на къде отиваме? Да завършим с това, с което почнахме. На къде се движи света? Имам предвид и геополитически, и войната, и технологичната надпревара между Съединените щати и китайците. Изобщо, как си представяте ситуацията в следващите, така, средносрочен план, години? Предстоят няколко много важни решения. Това мога да кажа. Решения, които са отбутвани, отблъсквани, защото ние така си говорим от известно време, така общо взето за едни и същи неща. Едни и същи неща са в дневния ни ред, проблематиката я дискутираме. Решенията се отлагат, защото от тях ще има губещи и печеливши, те са политически неизгодни, отлагат се. Предстоят тия решения, те ще бъдат взети и в зависимост от това как бъдат взети, бихме могли да имаме едно общество на един споделен просперитет. Нали? Бих го казал на една глобална социал-демокрация, в когато всеки ще се работи, нали, достойно. В никакъв случай, нали, комунизма ще бъде изкъснан, изхвърлен от лицето на земята. Битката е кой да контролира технологиите. Който разполага с по-добрия изкуствен интелект, точно така, той ще доминира в следващите години. Точно за това говорим. Или ще имаме един споделен просперитет, базиран на огромните човешки технологии, чието блага ще бъдат разпределени малко по-равно от сега и ще се радваме на едно добро качество на живота и една меритокрация, който е работлив, има талант и има желание, така. То ще успява. Или ще изпадне в едно тоталитарно общество. Неговата тоталитарно ще бъде налагана с социалните, с механизмите на социалните медии, с една голяма, много широка така маса от хора, чието базови потребности ще бъдат задоволени до някакво ниво, затъпяващи хора. 1984. Да, и около 5,1% от хората, които в смисъл ще тънат в лукс. Тия решения са пред нас и всъщност, според мен, ние може да повлияем на тия решения. Добре, тук слагаме точката. Много теми за размисъл. Благодаря за коментарите. Бъдете здрав и дано имате хубава 23-та година. Здраве и успех на всички. Още януари си честитим годината. Здраве и успех на всички зрители. Дай Боже.
доктор Димитър Събев, гост в студиото на Света Бизнес. Дано да сме ви били интересни. Това беше всичко от мен за тази вечер. Вие останете с програмата на Bloomberg TV България.